свободната воля е тази, която предопределя аз как ще живея живота си. И според Башар най-големия подарък на творението е, че животът е безсмислен. Че е безсмислен. Тоест няма вграден смисъл. Живота няма вграден смисъл. Всеки от нас, който преживява себе си, дава този смисъл. И ако ти кажеш, моя живот е безсмислен, моя живот е мъка, моя живот е карма, моя живот е изкупление, моя живот е тапанарско нещо, ти ще го живееш така. Той е такъв. Да, ти ще го живееш така, но ако ти кажеш, този живот е най-големия купон, аз съм дошла тук се живее по най-якия начин, ти ще си живееш точно по този начин. И ето смисъл, който ти даваш на живота си. Защото ако беше с вграден смисъл, това всъщност не е свободна воля. Нали така? Ако аз ти кажа, твой живот е такъв, това означава, че аз ти налагам ти как да го живееш. А тя душата, когато избира какво да й се случи тук, Има пълна свободна воля. да избере какво й се случва тук. Да. Обаче Пълна. нашите действия, моите и твоите, Така. не са свободни. Ето сега тук ще направим има начин, по който Башар обяснява как свободната воля и съдбата вървят ръка за ръка. Значи на ниво душа, душата има пълна свобода да избере каква инкарнация иска да има. Мъж, жена, гей, хетеро, малко, голямо, нали, кога ще влезе в ролята, кога ще излезе от ролята. Всичко това има пълна свобода. Тя си избира с кой ще си сътрудничи, духовни водачи, всякакви там други съзнания, с които си помагат, защото ние не сме сами. Зад нас има цяла гвардия от помощници. Ние не ги осъзнаваме, но това е тяхната цел. Те да не се натрапват, за да можем ние да станем наш основен водач. На ниво душа, душата избира 100% какво иска да преживее в конкретната инкарнация. И вече, това е да речем като карта на България. Тя избира, че ще се влезе в България. И на тази карта тя си казва, в толкова часа ще се рода, тук ще се рода, така ще изглеждам, толкова съм висока, това ще се занимавам, тук ще се срещна, това, там ще се срещна. Това са като малки знаменца по пътя. Ако обаче не науча този урок, аз ще си направя бекъп план. Ако не чуя тук посланието, защото влизаме в забравата, нали така? Това означава, че ти тук ти не знаеш защо ти се случва това. Затова има страданието. Защото през него ти се чудиш, това защо ми се случва. Докато ти е яха биби, нали, ти е хубаво, ти не си задаваш въпросите защо, къде, кой, къде и как. Но когато стане нещо да разтърси, тогава ти си кажеш, защо ми се случва това, до кога ще ми доставят, защо всички мъже са такива, защо всички жени са онакива. Започваш да задаваш екзистенциални въпроси. Кой съм аз? Защото това е целта на този живот, да познаеш себе си. От тази уникална перспектива на Самар и на Аделина. И това да изпита чрез нас душата. Да, и душата да преживее себе си по този начин. И когато ти избереш тази, душата избира тази конкретна инкарнация, тази карта, да речем, на изследване, България, и всички точки, по които ти ще минеш задължително, ти като аватара долу имаш вече свободната воля, т.е. това е твоята съдба, картата на България. Че ще мина през тия точки, това е свободната воля, избира тази съдба, тази тема на изследване. И тук вече, като Аделина, аз имам свободна воля как ще мина през всички преживявания, как ще преживея всички събития, които предварително пак аз съм си избрала. Тоест аз мога да ги преживявам като мъченица, през чувство на вина, през чувство на срам, през чувство на дълг или като любопитен изследовател. Колко интересно ми се случи това. Защо се случи така? Защо се случи онака? Тук какво уча? Тук какъв е урока? Тук каква е скритата полза? Какви са ми подаръците в тази ситуация? Как мога да порасна от това нещо? Как мога да служа като пример за това нещо? Виж колко различно, всъщност, какви различни преживявания аз ще имам на база на моя избор как да го преживея. Това е свободната воля тук на земята. А винаги ли стигаш крайната дестинация, избрана от душата? Имаме крайна точка. Да. Изход. Все още човешкото тяло е смъртно. Тя означава ли, че си изпълнил целта си тук? Не винаги. Не винаги, нали? Не винаги. Но да речем жената, душата, ако прецени, че няма какво повече да научи това преживяване, това е после следващо. И така. Хубаво е, че в днешно време заради забързаните енергии ние имаме опция, ако сме си научили, ако сме си изпълнили съдбата, можеш да си пуснеш още една тема да изследваш, без да преминаваш през преживяването за прераждане. Как? Просто душата го избира на едно друго ниво. Ти не го избираш тук долу, всичко се случва през висше аз. Да, как го разбираш това? Виждаш, че живота ти се променя, изведнъж може да имаш катастрофа, да си бил в кома, изведнъж се връщаш като различен човек. Някой влезе в тялото ми. А никой не може да влезе никъде, защото душата ти те изпълва всякъде. Няма как да влезе някой в душата ти.
Ако се върнем на идеята, че всичко се случва в сферата, как ще ти влезе някой в душата? Не може. Но това е друг аспект от тази душа, който се отключва и ти можеш да изглеждаш съвсем различен, като се върнеш от това преживяване. А то идеята е била да направи трансформацията просто на Това е твоите... идея, че просто ти даунлоудваш друга тема на изследване и започваш да преживяваш нови неща. Добре, а това, което спомена със сферата, нали, много интересно. Тя Да. тази сфера, ако нали, сега използваме изцяло за илюстрация на това, което Така. искаш да кажеш, тя до каква степен е обща с останалите души? Свързана ли е с тях? Да. Те в едно цяло голямо ли са? Защото ти казваш, че никой не може да ти влезне. Тоест, Да. друга душа в моята душа не може да влезне. Не. Тоест, те по какъв начин си взаимодействат? Сега ще ти обясня и Башар го казва, че това е тъй наречената Весика Пайсис. Тези споделени нови пространства енергийни, които ние образуваме. Сега, моята душа и твоята душа, като Самария Делина, са две кръгчета, две сфери, които се срещат. Така. И за да можем ние да си взаимодействаме, ние създаваме трето пространство, общо, в което ние се срещаме. Но нашите сфери са неприкосновени. Ние създаваме ново енергийно пространство от моята енергия, от твоята енергия, правиме бабъл, ново балонче, ново енергийно балонче, в който моята енергия с твоята енергия се среща в това енергийно балонче и ние си взаимодействаме. После излизаме от балончето и пак си плуваме в пространството там, където сме. И това са тъй наречени тази колективна реалност. Или всички всъщност, доколкото знам от Башар, всички сме на този принцип на тези неприкосновеност. Това Всички визира, всички раси, дори всички други всички извънземни. съзнания. Всички съзнания да. сме тези сфери от светлина, които си взаимодействаме в различни точки, се създават нови срещи. Нови пространства. Те всеки път са нови и всеки път това остава в тъканта на Вселената. Тъй наречените акашови записи. То всяко нещо, което някой е преживял и ще преживее и преживява, се отбелязва в тая тъкан, като отпечатък. А колко реалности има? Много. Смисъл, Безкраен брой вселени в безкраен брой галактики.